Не очаквах да е толкова мащабно. Смятам, че по-често трябва да се организират събития като настоящето. Много е приятно, предразполага за нетворкинг и е много динамично, ако мога така да се изразя. Като цяло събитието е много добре и последователно организирано, понеже ние сме за първи път на въпросното събитие от нашата компания като изложител и сме доста приятно впечатлени от организацията. Успяхме да създадем контакти, да се запознаем с много дигитални компании, което беше и целта на идването на въпросното събитие. Така че впечатленията са ни със сигурност положителни. Успявам да си открадна от събитието много контакти на различни брандове, много идеи. За първи път съм на такъв тип конференция. Много ми е интересно, много хора на едно място и много интересни награди. Запознах се с страхотни хора, въпреки че дигиталните хора в България си мислям, че се познаваме, не е точно така и бях на страхотни лекции, предстои да бъда на още. Препоръчвам на всеки, който се занимава, без значение дали с дигитален маркетинг, дали с бизнес, който е ситуиран в интернет и не само, да посещава подобни събития, защото добавената стойност е много голяма. Най-важното нещо е по-често да има подобен тип на организирани събития, за да може наистина да погледнем голямата картинка на проблемите, които всички бизнеси и агенции имаме. Бих казал, че лекциите са много силни, всички лектори наистина са направили доста интересни и вдъхновяващи презентации, които наистина дават доста работа и задачи след конференцията, така че надявам се утре да се върнем всички в офиса и да си направим план за действие. Любимото ми събитие тази година.